Акцентът във врачанското участие е 300-та годишнина от създаването на етнографско-възрожденски комплекс Свети Софрони Врачански. Реплика на файтон кабриолет, изработен по оригинални чертежи на прочутият врачански фабрикант Мито Орозов, ще впечатлява посетителите на щанда на община Враца по време на международната туристическа борса Ваканция и Спа Експо 2017. Посетителите на щанда ще имат възможност да си направят и селфи с рамка с герба на града. На туристическата борса ще бъдат представени две нови брошури, съдържащи информация за етнографско-възрожденският комплекс и за културните събития в община Враца. Гостите на щанда ще имат възможност да дегустират вино Врачанската менуга и мармалад Детски спомен, който се произвежда в село Павлоче от Шипки, набрани във Врачанския Балкан. Експерти от дирекция Природен парк Врачански Балкан също ще се включат с участие на щанда на община Враца. По атрактивен начин те ще представят ателие Белоглав Лешояд, което включва викторина, разнообразни игри за малки и големи и селфи с фигура на рядката гръблива птица, обитаваща района във Врачански Балкан. 34-тото издание на Международната туристическа борса Ваканция и Спа Експо ще бъде открито днес от 16 часа от министъра на туризма Стела Балтова.